Уважаван ръководител на детски лагер изгражда цяла система, в която децата изчезват под прикритието на снимки за филм, докато възрастните отказват да повярват на всякакви предупреждения. С годините обаче една и съща фраза се повтаря от различните деца, а истината започва да излиза наяве. Днес ще си поговорим не просто за лош възпитател, а за истинско чудовище, което буквално е измъчвало децата в лагер. Според разказите им ги е връзвал на дървета, душал ги е и е записвал всичко това с камера. Самият той наричал тези записи филми и явно е изпитвал силно садистично удоволствие от това, което прави. На пръв поглед въжето е нещо обикновено и полезно. С него може да се върже нещо, да се поправи счупен предмет или дори да се използва при опаковането на подарък. Но в този случай то било използвано по съвсем различен начин. В докладите на самата полиция се споменава, че именно с въже този човек е връзвал децата и ги е измъчвал, като едновременно с това е заснемал абсолютно всичко на камера. Преди обаче да започне да върши тези неща, се е случило нещо, което вероятно е оказало някакво влияние върху него и психиката му. През 1961 година е станал свидетел на катастрофа. Пиян моторист е изгубил контрол и се е врязал в група пионери. Едно от децата е било, за съжаление, изключително тежко ранено и е изпитвало силна болка. Според разказите обаче, точно тази сцена е направила силно впечатление на бъдещия извършител. Казвали, че той е изпитвал изкривено удоволствие от видяното. От този момент нататък нещо в неговото поведение се е променило. Човекът се е казвал Анатолий Емилянович Сливко. Действията се развивали в град Невиноминск. Преди престъпленията си той изглеждал като напълно обикновен и съвестен гражданин. Интересувал се от заснемане на филми, създал семейство и имал 2 деца. По думите на хората, които го познавали, той не отделял обаче особено внимание на съпругата си, но пък към децата си се отнасял доста различно. Една от неговите жертви на така наречения кървав водач бил момче на име Саша Несмеянов. В един момент той започна да си пуска по-дълго коса. Учителката му забелязала това съответно и веднага го смъмрила. Дори се обадила на майка му, за да й каже тя да вземе някакви мерки. Когато майка му го попитала защо си пуска косата, той отговорил, че ще участва във филм и затова не е искал да се постригва. Тя приела неговото обяснение и дори се е обадила обратно на учителката, за да й каже каква е причината и да не го закача. Въпреки това учителката не е спряла. Напротив, тя го е подиграла публично пред целия клас. Казала е с насмешка, че няма как да стане актьор и го е накарала да се постриже. Саша не е издържал на това унижение. Избягала от училище, прибрал се вкъщи и казал на майка си, че повече няма да изподеля абсолютно нищо. След това отново излязъл от дома си и никога не се е върнал. Майка му го търсила с години, надявала се, че е жив, но така и не го открила. По разкази тя обикаляла навсякъде, търсила го отчаяно. Виждала ли е някой със синьо яке, веднага е тичала след него в надеждата, че това е нейният син. Боже мой, я сколько ходила, вы знаете, он в голубой курточке ушел. Я над Кубанью, над этой, сколько бегала, ходила, увижу кого в голубой курточке, бегу. И падала, и в эту Кубань падала. Търсенето продължило дълго, но за съжаление без резултат. 2 години по-късно в абсолютно същия град изчезнало друго дете и то казало, че отива да участва в снимки за филм. Най-странното обаче било това, че полицията не е свързала по никакъв начин двата случая. Въпреки че те имали очевидни сходства, те ги разглеждали като абсолютно отделни дела. Тази небрежност всъщност струвала живота на още деца. Всички те по един или друг начин били въвлечени в така наречените снимки, които организирал този човек. Тези филми били нещо съвсем различно от нормалното кино. По време на тях той връзвал децата, душил ги е и дори ги е обесвал. След като детето е загубило съзнание, той се опитвал да го съживи. Понякога успявал, но не винаги. Когато не е успявал, разчленявал тялото и го е заравил. Абсолютно същото нещо се е случило и с Саша. Имало е случаи, в които родителите идвали при него и го питали дали са виждали децата им. Той спокойно отговарял, че не знае нищо, въпреки че бил наясно какво се е случило с тях. Знаел е, че никога няма да се върнат. Сливко прочел в някакво списание, че ако човек бъде удушен и след това съживен,
може да получи временна загуба на паметта. Той е смятал, че по този начин може да прави каквото си поиска, без жертвата да помни. Именно за това прилагал този метод. Душил е децата, за да загубят съзнание и след това е извършвал действията си. Но това е било изключително опасно и често е водило до смърт. Всичко започнало след въпросната катастрофа, за която ви разказах, на която той е станал свидетел. Той не е можел да забрави как едното дете се е мъчило от болка и според разказите това му е харесвало. По-късно е създал клуб с име Чергит, което в превод на български означава чрез реки, гори и долини. Децата сами идвали при него, без да подозират, че попадат в този капан. Така в продължение на цели 20 години той успявал да остане незабелязан. На едно от децата, ученик в 5 клас, предложил уж изпитание по издържливост. Докато снимал с камера, вързал ръцете му, шията му за дърветата, а към краката е прикрепил въже, което сам е дърпал. Наричал това разтягане. Говорило се, че е заснемал всичко с камера. Освен това си водил дневник, в който е записвал мислите си. Споменава се, че през това са преминали повече от 40 деца. Просто се замислете за цифрата. Някои от тях дори са се връщали по 2 или 3 пъти. Всички момчета били обличани в пионерски униформи и черни обувки. Това е било изключително важно за въпросните снимки, които той правил. Имало и случаи, в които децата са се оплаквали на родителите си, че в лагера се случват някакви странни и страшни неща. Но възрастните не им вярвали. Смятали, че децата просто не искат да ходят на лагера и си измислят. Подобно отношение, за съжаление, имало от страна на полицията. По този начин никой не е вземал на сериозно сигналите. Поставя се и въпроса дали винаги възрастните вярват на децата. В този случай явно не се е случило така, за съжаление. Някои от децата дори забравяли какво им се е случило. Според разказите, след силното задушаване човек може да изгуби спомените си за определени моменти. Имало и случаи, в които едно от децата дори не е помнило нищо, докато не му показали запис. Тогава то разпознало, за съжаление, себе си и осъзнало какво е преживяло. Първият случай на смърт се е случил по-скоро случайно. Той поканил дете и започнал да го души, както обикновено. Този път обаче не е успял да го съживи след това. Това станало на 2 юни 1964 година. След това се отървал от тялото, като го е хвърлил в река Кобан. То така и не било открито. Оплашен от случилото се, той е изтрил абсолютно всички записи и унищожил страниците в дневника си, свързани с това дете. Така, дори името на първата жертва останало неизвестно. Само се замислете, това момче сега щеше да е на около 60 години, ако беше живо. Но животът му приключил след като се съгласил да участва в въпросните снимки. Възниква въпросът как изобщо е успявал да убеждава децата да се включат в това. Според разказите той е създал цяла система от наказания в лагера. Ако някой се е държал лошо, според него естествено, е получавал точки. Те е трябвало да бъдат изчистени, като една от възможността е била с пари, но децата рядко са разполагали с такива. Затова той им предлагал да участват в снимките и по този начин да се освободят от наказанието. Освен това им плащал. За участието във въпросните филми, според него той им давал около 25 рубли, което по онова време си е било доста значителна сума. Това всъщност било стимул за някой от тях. Интересна част от живота му била свързана с детството. Той е живял през 1942 година, когато районът бил под немска окупация. По това време бил още дете. Казвало се, че тогава е излизал с другите деца и е играл на партизани. Как точно обаче тези събития са му повлияли, не е напълно ясно, но често именно това се споменава като факт от историята му. Той се е представил като германец, когото партизаните преследват и в крайна сметка обесват на стълб. Споменава се също така, че именно там той за първи път е загубил съзнание и според разказите именно това усещане му е подействало по странен начин. Вместо да го отблъсне, започнали да го привличат подобни извратени неща. От този момент нататък той е започнал да възпроизвежда подобни сцени, но вече върху деца. В неговия клуб участвали около 200 деца. Просто се замислете за бройката и колко много съдби е унищожил. С тях той организирал двуседмични походи, които отвън изглеждали абсолютно нормални. Хората го описвали като общителен и лесен за контакти човек. Казвали, че умее бързо да печели доверието на децата и никой не го възприемал като опасен. Затова никой не е подозрил реално какво се случва зад кулисите.
Сценариите на неговите снимки не били много разнообразни. В повечето случаи той задушавал децата, а после ги съживявал. Понякога е използвал целофанови пликове, друг път пък противогази. Кадрите са изключително шокиращи. Децата сами поставяли въжетата на врата си, сякаш не осъзнавали какво реално правят и сами подписвали собствената си присъда. Доверието им към него било толкова силно, че те въобще не се съмнявали в нищо. В един от случаите едно от момчета е било изключително ниско на ръст. Сливко знаел това и решил да го използва за поредния си експеримент, а именно удължаване. Както обикновено го поставил в примката, но този път не успял да го върне към съзнание. Това, което се случило след това, било още една трагична част от неговите действия. Той бил арестуван на 47 годишна възраст и то в деня на собствения си рожден ден. Сякаш съдбата му е поднесла ироничен подарък и на него. Задържането му било почти случайно. Полицията често идвала при него заради изчезналите деца, но този път проверката довела до нещо различно. Един от полицаите влязъл в помещението, където всъщност е открил нарязаните детски обувки. Обяснението му защо обувките били подредени и обработени по този начин така и не било дадено. Казвало се, че вътре дори имало останки от децата, които не оцелели. Част от тези вещи били съхранявани от него. Сред тях имало и чифт обувки, които принадлежали на Саша Несмеянов. Именно момчето, което е мечтало да се снима във филм и затова си е пускало косата. В крайна сметка съдът го признал за виновен. Причината била ясна. Всичко било документирано от самия него. Той е снимал, записвал и си е водил дневник, в който е описвал действията си. Това направило невъзможно да се защити или пък да отрече. Процесът приключил с най-тежката присъда за него. Сливко бил екзекутиран чрез разстрел. А с вас беше Елина и до нови срещи.